Както видяхме, изключително важно е поставянето на снимков и видеоматериал във всеки сайт, с който ще привлечем вниманието на посетителите към нашето съдържание. След инсталация на Drupal 7 имаме два типа съдържание по подразбиране: статия с поле за картинка и страница, която няма поле за картинка. Много често ние искаме в текста да имаме картинки, които служат за илюстрация на написания текст. За да постигнем това, ще използваме класическия метод, познат от предишни версии, с поставянето на допълнителен модул This is Vic, what you see is what you give. Инсталираме модулът. И ще трябва да го активираме. Всички модули, които ще ви бъдат необходими за този видеоурок, са посочени в текста към страницата на урока. При конфигурирането ни се предлагат няколко редактора, които трябва да инсталираме също. Два са най-популярните: TinyMC и SKEditor. По желание може да работите с един или другия. Сравнението между двата е в страницата на урока. Съответно, дадени са линкове, откъде могат да бъдат изтеглени двата редактора. Ние в този видеоурок ще изтеглим TinyMC. Въпрос на навик е с кой от двата редактора ще работите. Имат само дребни разлики в интерфейс. Ето го съответния редактор, който трябва да бъде поставен в директория Libraries от Site All. Такава директория по подразбиране няма след инсталацията, ще трябва да я създадем. И съответно да екстрактваме файла в тази директория. Почиствам съответно зипа, тъй като той няма да ни трябва. Много често се забравя и се пренася на работещия сайт. Сега вече можем да пристъпим към конфигуриране. За Full HTML даваме редактор TinyMC. Остава да го настроим. Най-важното в настройката, това са бутоните, които трябва да отбележим, че искаме да виждаме. Не е необходимо да активирате всички бутони, не всички са полезни, но разбира се, линка е доста полезен. Линка, различните фонтове, фонт стилове, таблици, медиа, картинката горе в имидж, която маркирахме, след което запазваме бутоните и другото, което трябва да настроим, това е
CSS-а на редактора, обикновено е добре да използваме дефолт неговия CSS, тъй като понякога темите имат фон и няма да виждаме написаното. Сега вече може да пристъпим към създаване на една страница и да активираме Full HTML. Имаме възможност да включим картинка, но трябва да напишем URL-а на тази картинка и за да си улесним живота, ще инсталираме още два модула. Модулът IMSE, който е един браузър от директориите на нашия компютър, ще можем да качваме картинки директно на сайта. А за да включим този браузър към бутоните на модула This is Week, ще поставим и един допълнителен модул. Това са настройките на IMSE. Можете да настройвате директории, пътища, от които да се взимат снимките, размер на снимките, кои потребители какви права имат, и това е много важно за сайтове, които са предназначени за качване на снимки от потребителите. Слагаме и този модул, който осигурява връзката между двата модула IMSE и This и съответно ги активираме. Сега вече ще бъде по-лесно да поставяме снимки. За да създадем нашата страница, ще използваме Dummy Text. Ще генерираме един параграф, напълно достатъчен. Ще го повторим два пъти. Ако не ни е достатъчен, и сега вече ще се опитаме да поставим картинки в текста. За съжаление, все още нямаме връзката с модулът IMSE, защото не сме прибавили съответния бутон. Отиваме в конфигуриране, намираме профила и прибавяме бутона IMSE, който се е появил след инсталирането на двата модула. Сега вече можем да пристъпим към редактиране на нашата първа страница. Виждаме бутона на IMSE да аплодваме една картинка. Ще използваме малък или среден размер, зависи от конкретният случай. Инсъртваме картинката, преди това пишем нейното описание. Ако не, при бутона Insert ще ни подсетят. Заглавие на картинката и я вкарваме в текст. Сега, разбира се, можем да понастроим начина, по който тя се показва.
Малко я отдалечаваме от текста. Вертикално, хоризонтално, бордър слагаме и ще я ориентираме в ляво от текста. Да видим какво направихме. Така изглежда добре. Ще сложим и втора картинка към втория абзац. По същия начин избираме тези лалета, дали ще са в пълен размер, дали ще създаваме от тях малка или голяма картинка. Това зависи от конкретния случай. Не пропускаме да сложим описание и заглавие. По същия начин настройваме отстоянието от текста, бордър по желание и я ориентираме вдясно. Така изглежда в момента страницата с две илюстрации. Drupal 7 разполага и с други възможности за картинки, поставяне на картинки в текста. Това са модулите Media, който се появи с Drupal 7, Insert, които ще разгледаме в следващия видеоурок. Сега нека се върнем към имидж полето и да създадем нов тип съдържание, в което има имидж поле, а именно галерия от снимки. Правим някакво описание, за да се подсещаме за какво е този тип съдържание. Настройваме начините на показване, като променяме съответно публикуването, коментарите, и съответно прибавяме допълнително поле за аплодвани картинки. Избираме widget Image и запазваме. Сега ще трябва да настроим това поле. Default Image, ако желаем, можем да сложим. Help текста обикновено се поставя, за да може друг потребител да знае какво очакваме като действие от него при въвеждане на полето. Имаме разрешени екстеншъни на файловете, директория, в която ще се аплодват съответните. Можем по желание да поставим също картинки. Максимум резолюция, обикновено 640 на 480, но задължително 2 мегабайта, за да не претоварваме
нашия сайт. И най-вече това, което направихме, е брой снимки в това поле неограничен. Сега вече можем да създадем този тип съдържание, който въведохме, кратко описание и започваме да добавяме картинки. Както виждате, текста, който въведохме обяснителния, стои отгоре. Той може да бъде съвсем насочващ конкретния случай. Поставяме, разбира се, заглавие, прибавяме следващата картинка, тъй като казахме, че в това поле може да има при създаването му неограничен брой картинки. Очевидно ще се наложи да я напишем на ръка, няма как да я копираме.